Боко, тиквата. Аз... Влизай, бе, от камайна, влизай! За работа ли си дошъл? Да. Имам едни момчета, при които да те пратя. Утре в 20 часа да си в бар Адмирал. Ти ли си праните гащи? Да... Аз съм. Тръгвай с нас! Хайде, влизаме. Дръж се, малкия. Добре. Ще ни извикат скоро. Господа, Генерала ми се обади. Имам една работа за теб, но виж се къв мърляч си. Отутре с костюм. Ще пратя охрана на бай Тошо. Та да видим как ще се справиш. Разбрано, шефе. Хайде, тръгваме. Благодаря ви. Искаш ли и ние да си направим охранителна фирма? Искам да, но как ще се казва? Ипон. Добре... И пон тогава. Отваряй. Ей, това е живот.